Добър вечер! Дейна има голямо желание да ви покажем как ползваме тези лентички за отпушване на нос и за болки в кръста при мама. На Дейна ще взема от противовъзпалителните. Взимаме една блокче, не знам как се нарича точно. На нея режа две малки квадратчета. По принцип не е препоръчително за много малки деца, да кажа. Но аз на Дейна слагам две много малки квадратчета, когато носа ѝ е запушен. Това всеки родител сам си го преценя. Ето, едното, дай мамо. Оп, от едната страна на нослето. И хоп, от другата страна на нослето. И така спи всяка нощ за отпушване на носа, като си дишка и ето това стикче. Това е дишка го. В едната ноздра, покажах и на другата ноздра. И така се отпушваме нослето, без да се налага да ползваме капки и да изтрозваме организма с всякакви такива медикаменти. Ето сега на мен ще си взема от другите, които са против болка. На мен ще си... Да, отзад боли ме кръста, където Ленчо сега прохожда и постоянно съм наведена, както и в момента. На тебе на носа от другите, на мама, от тези за болката. Аз си взимам едно такова. И на баба. И на баба мога да сложим. На тати на всички. Аз си отрязах две такива, може и по-малки. И си ги залепя.